последния семестър от обучението в Arc Academy студентите разработват заедно видеоигра, като всеки има роля – продуцент, гейм дизайнери, 2D и 3D артисти и други. В 4 поредни презентации – Pitch, Alpha, Beta и Gold – те представят прогреса по играта пред жури от професионалисти от гейм студията. Тази година студентите бяха разделени в 2 екипа и работиха по 2 игри. Едната от тях е Mesozoic Mayhem. Казвам се Панайот Николов, аз съм продуцента на екипа Mesozoic Mayhem, играта с динозавъра, и се занимавах основно с организацията и малко с гейм дизайн и 3D през последните 3 месеца. Ролята на продуцента включва това да събира хората, да организира хората, да дава една посока и даже може би не посока, а по-скоро да следи всички да вървят в посоката, дадена от гейм дизайнерите на играта. Играта е Endless Runner, но е Endless Runner за компютър, което е нещо, което по принцип няма. Правилата са малко по-различни, нямаме 3 лейна, имаме 5. Главният герой е един много сладък динозавър, който е започнал приключение, в което трябва да спаси едно от своите яйца, едно от своите братчета, което бива откраднато от един голям зъл динозавър. Казвам се Мартин Нехиянов. Моята роля първоначално беше 3D Lead. Занимавах се с проекта Dino Runner Mesozoic Mayhem, всъщност. Сега вече, през последната фаза от проекта, се промени малко моята роля. Сега съм нещо като Head of Cinematics, нещо такова. Искахме да бъде нещо просто и заради това се спряхме на самия жанр Endless Runner, който е реално и нашата игра. Тя е, тичаш просто през цялото време тичаш, ти нямаш кой знае какви други неща, тичаш, скачаш, преодоляваш препятствия. Връзката между дизайнера и концепт-артиста е доста важна, защото нещото, което измисли самия дизайнер, трябва да бъде реализирано от концепт-артиста след това. Най-трудно от процеса ми със сигурност е да оцеля целия муд на определена сцена. Може би ни беше много трудно да свикнем самия стил на играта, всички да работим в един стил, но успяхме. Аз съм Ванеса Назъкова, работих по играта Mesozoic Mayhem и се занимавах основно с UI дизайн, Character Concept, Environment Concept и Prop дизайн. Започнахме с доста голям скоп, като с времето отрязохме доста неща, които бяхме планирали в началото, но самата история се запази и мисля, че финалният продукт доста добре се доближава до това, което можем да направим като екип. Имаше един период, в който всеки ден правихме билдове, всеки ден подобрявахме всичко в играта, търсихме много фидбек от различни източници, от преподаватели, от ментори, от други хора, които създават подобни игри. И беше голям напредък за тези 3 месеца. Аз съм абсолютно шокиран от всички хора в нашия екип. Много често им казвам, че играта е такава, каквито са хората. Какъвто е екипа, такъв е резултата накрая. За мен беше много важно да се научат студентите да работят заедно и да могат да разчитат на други. Много ни помогна самият фидбек. Всъщност така станахме още по-добри и играта стана още по-добра реално. Отбор Mesozoic Mayhem беше проект, който определено вървеше стремглаво напред и нагоре, още от самото начало, с ясна идея какво искат да направят. До голяма степен това се дължи на факта, че избраха обхват на проекта, с който могат лесно да се справят. Проектът е забавен и предизвикателен като геймплей. Сигурно е проект, който ме кара да искам да го играя. Mesozoic Mayhem имаше огромен прогрес.
специално между бетата и голда, буквално избухнаха с нещата, които са направили. Просто скоковете, които правиха между различните месеци, бяха огромни. В смисъл, наистина, особено между предпоследния път, когато бях и сега, просто разликата е феноменална. Общо теглики чертата, това е... Аз не съм сигурен, че съм виждал нещо толкова полирано на такъв тип проекти, които се случват или в Game Jam, или на студентски начала. И според мен се справиха отлично. Аз съм доста доволен и впечатлен от такъв напредък за 3 месеца. Това е напълно играема игра.